Не трябва. Значи бебка е прекрасно състояние, уверявам. Аз съм специалист по бебета, кърмене, раждане и всякакви други екстри. Така че това е най-добрата позиция. Така е била 9 месеца в тебе. И въобще не е било неудобно, вариант. Я видим тази бебка. Къде е? На сестричката на младоженеца, как се казва? Аделина. Дали ще казвате Ади или е забранено? Ади. Може. Добре. Че някои са много чувствителни на тема кратки имена. Казва се Аделина. Усилно с тебе си правим мета снимки. Ти снимаш хората, аз снимам тебе. Точно така. Тук с фабари, готови с welcome drink. Това са много ключови хора. Представете се, хора. Ама всички ни знаеш. Аз не знам. Тях всички знаят, аз съм Михайлов от рекламата. Аз съм съпругата на човека от рекламата. Той е виновен да ви знаят всички, ясно. Това са ключови фигури в всички Ние сме процеси. едни от най-добрите. Обаче булката пристига, не знам. Айде, трябва да пляскаме, да. Айде. Върба се вива там, мисля. Младоженеца май се спря да пуши цигара. Не го е срам. Снимахте как си хвърли цигарата. Всичко е записано. Здравейте! Бояне, здравей! Ехо, кажи здрасти! Здрасти, Елена, Мано, Тео. Вечете ли душетата? Морето. Мамо, кажи пистолет. Кажи им пистолет. Мохито от сока сега. Има шаферки за букетчета. Шаферки, супер. Има две, да. Две сърдици за един букет се кара. Казаха ти, че много романтично ви подпиха виното кумовете. Така ли? По 3 гълтока, аз ги хванах, комата успях да хвана в крачка. Каза, че трябва да се добие за това. Аха, и те са решили да се жертват заради вас. Ами, те си готвят за сватба. Септември, октомври.
Я ще един красавец. Но... Това е младеж с прическа раста. Това е диджея. Това е диджея. Диджея Гена. Много сериозен. Да. Добре, че е на наша страна. Реге мен. Но казва, че всичко се пуска, защото само реге няма да я. Така ли? Реги ли пуска? Принципно само е това. Се надяваме, когато пусне чалга, ще е хубава чалга. Балса. И той от мен. Благодаря. Много хубаво сте направили. Весело изкарване. Мене ще се видим. По-късно почваме. При вечер. Човек не трябва да се изолира, като виждаше. Някакви неолони нещо става. Добре. Толкова, защото един вид от компютъра става както и да е. Вече добре ще чука. Това е вчера. Александър. Аз съм се разправил, те обикаляха с купа с... Аз съм страшно мисля. Не го знам. На здраве! Може да оставаш камерата и да се наслаждиш на гайдите. Гайде! Аз съм пил с нощи до 2. Трябва ми... Днеска до 3. Така е, така е. Хайде. Младежи, помахайте. Диджей! Мистер диджей! Окей. Само от реги ли разбираш или от чалга? Искаме реге чалга. Имаш ли? Чалга не знам кой е. Какво е? За какво говориш? Това е новият ти. Реге Се завинава. Хайде, чао! До скоро! Чао!